Библиотека Православно християнче представя Света великомъченица Варвара. През времето на император Максимиян живял в Илиопол един богат и знатен човек на име Диоскор. Жена му умряла, едичката си дъщеря Варвара той обичал и пазил като очите си. Полагал големи грижи за нейното езическо възпитание, защото сам бил езичник. До нейното пълнолетие баща й я държал далече от всяко общество, в своите богати стаи, построени на висока кула. Варвара не виждала никого, освен възпитателките си и слугините. От високото й жилище се откривала великолепна гледка към намиращите се в далечината планини, гори и равнини, към светлият небесен лазур. Като съзерцавала красотата на природата, девойката се издигала с мисълта и сърцето си към Създателя, старайки се да го узнае. Тя нямала учител, но Господ по своята благодат и внушавал тия стремежи и я готвил към разбиране на истината. Минали години, девойката пораснала и Диоскор вече мислил да я омъжи. Явили се много кандидати, защото на всички били известни красотата на Варвара и богатството на нейния баща. Диоскор открил на дъщеря си своето желание, но тя го помолила да ни говори за това. Той не искал да принуждава любимата си дъщеря, като се надявал, че след време тя самата ще пожелая да се омъжи. Като дал на дъщерята повече свобода, бащата се надявал, че скоро нейните връстнички ще я убедят в това. Но между младите девойки, с които общувала Варвара, имало и християнки. От тях чула името на Господа, който създал небето и земята. От тях узнала, че единородният Син Божий Иисус Христос слязал на земята, станал човек и претърпял страдание и смърт, за да спаси людите от вечното осъждане. Сърцето на девойката, което отдавна жадувало за истината и вече било подготвено чрез тайните внушения на Светия Дух, с неописуема радост приело благата вест за спасението и се изпълнило с вяра и пламенна любов към Бога. Сега вече тя мислила и желаела само едно – да стане християнка. Скоро това желание било изпълнено. В Илиопол дошъл от Александрия християнски свещеник. Като узнал за желанието на Варвара, той й обяснил християнския закон, подготвила да приеме свето кръщение и я кръстил. Диоскор скоро разбрал от дъщеря си, че е станала християнка и страшно се разгневил. Езичниците считали християнската вяра за безумие и безчестие и не могли да разберат, че човек като презре богатствата и величието на този свят може да се покланя на оня, който умря от срам на по тяхното мнение кръстна смърт. Диоскор взел жестоко да бие дъщеря си, след това за няколко дни я затворил в тъмна стая, но като видял, че заплахите и наказанията остават безплодни, той се ожесточил и решил най-после да я отведе при управителя на страната Мартиян. Управителят дълго я увещавал, след като се убедил, че съветите са безполезни, заповядал да бият девойката с волски жили. Дълго я мъчили, но с нищо не могли да разколебаят нейната твърда вяра и едва жива я пренесли в тъмницата. На другия ден отново довели Варвара при управителя, който с учудване видял, че върху нея не била останала и следа от нанесените рани, че тя е съвършенно здрава и че лицето й сияе от неизказана красота. Една девица на име Юлияна гледала нейните страдания, като проливала горещи сълзи. Изведнъж тя започнала гръмко да слави истинния Бог и да укорява управителя за неговата жестокост. Веднага я хванали и довели при управителя. Юлияна заявила, че е християнка, предали я на мъчения заедно с Варвара. Най-после Мартиян, като видял, че и най-тежките мъчения не ги заставят да се отрекат от Христа, осъдил и двете на смърт. Смъртното наказание трябвало да се изпълни зад стените на града. Сам жестокосърдечният Диоскор, държейки в ръката меч, водил дъщеря си. Войници водили Юлияна. Те двете се молили. В отговор на тяхната молитва се чул глас от небето, който обещавал да изпълни молбата им. Двете мъченички с радост преклонили главите си под меча. Сам Диоскор изпълнил на дъщеря си смъртната присъда. Телата на светите мъченички били взети и погребани от един християнин, който построил над тях храм. Тук вярващите намирали изцеление от своите недъзи.
Според народното вярване, на света Варвара е дадена от Бога особена благодат да спасява от неочаквана смърт, от мор и други внезапни бедствия. Това вярване се основава и на самото житие, в което се казва, че тя се молила на Бога да избави от внезапна болест и неочаквана смърт всеки човек, който молитвено споменава нея и нейните страдания. В Киевския Златоверхов манастир Свети Михаил, в църквата Свети Владимир, в позлатен сребърен ковчег се пазят мощите на света великомъченица Варвара. Една малка частица се намира и в Софийската църква Свето Преображение в квартал Лозенец.